Здравейте с новините по света у нас. В класните стаи от днес се връщат 7, 8 и 12 клас. От началото на януари присъствено учат и децата от 1 до 4 клас. Това прави около 70% от всички ученици. Всеки директор трябва да организира спазването на мерките за безопасност, както са разписани в заповедите на министрите на здравеопазването и на образованието. На входовете не трябва да се допуска струпване на ученици. Там ще се наблюдава дали има деца с симптоми. Движението в коридорите ще е в определени посоки. Ще се дезинфекцира, стаите ще се проветряват, ще се използват и закупените вече пречистватели за въздух. Носенето на маски е задължително. След две седмици в час, 7, 8 и 12 клас отново ще минат онлайн, а в клас ще влязат децата от 5, 10 и 11 клас. На 4 март застъпват 6, 9 и 12 клас. Това предвижда графика на Образователното министерство, ако епидемичната обстановка се задържи без промяна. Забелязва се плавно покачване на заразените с коронавирус, след като учениците до 4 клас се върнаха в училище в София. Това заяви в денят започва директорът на регионалното управление на образованието Ваня Кастрева. Тя каза още, че в столицата малко над 1000 деца са под карантина. Има и случаи, при които по преценка на родителите някои ученици могат да продължат да се обучават дистанционно. С увеличаване броя на карантинираните се увеличава и броя на желаещите да преминат в обучение в електронна среда. Към този момент регионално управление е разрешило на 1700 ученика. Лек спад на новите случаи на коронавирус в страната. Според данните на единия информационен портал, още 719 души са се заразили с COVID. А от направените 9876 теста, положителни проби са дали малко над 7% от изследваните. В болница са 2969 пациенти, излекувани са 1068 души. Починалите са 40. 4207 са вакцинираните през изминалото денонощие, така общият им брой става 50124. На двудневно посещение в Москва пристига върховния представител на Европейския съюз за външна политика и сигурност Жозеп Борел. Случаят Навални се очаква да бъде основният акцент по време на визитата. Снощи в Твитър Борел повтори позицията на Европейския съюз по отношение на присъдата на най-яркия критик на президента Владимир Путин. Той написа, че тя е неприемлива, политически мотивирана и противоречи на международните задължения на Русия в областта на човешките права. Иранската ядрена сделка, пандемията и Украина са другите теми, които ще се обсъждат в Москва. Междувременно група американски сенатори от двете партии внесоха законопроект в Конгреса с искане за налагане на санкции срещу Русия заради случая Навални. А пред този център за задържане в московско предградие се извиеха дълги опашки. Близки и приятели на арестувани по време на протестите в подкрепа на Навални се опитват да им предадат лични вещи и хранителни продукти. Само в деня на обявяване на ефективната присъда на опозиционера бяха задържани близо 800 души в Москва. По данни на местни медии, местата за временно задържане са препълнени, а близките на арестантите понякога с дни не знаят къде точно са те. Втори ден идваме тук и се опитвам да му предам поне някакви лични вещи. В списъка има 150 души. За 20 минути пускат един човек. Още информация ще откриете на сайта на БНТ. Последвайте ни в социалните мрежи. Останете с денят започва.